Скъпи приятели, епизод 26 от нашия подкаст. Взел съм си бележка от всички, които ми направихте забележка, че кана прекалено много мъже. Истината е, че дамите, които се опитвам да покана в подкаста, понякога ни се разминават възгледите и така ни се разминават и участите в подкаста. Аз действително за всеки един подкаст, който кана тук човек, искам всичко да мине без напрежение, без проблеми, гладко, меко и така нататък. Ралица Кашинова, много благодаря, че прие поканата да участваш в нашия подкаст. И аз много благодаря, че съм тук и така се радвам се, че ще си поговорим на интересни теми. Днес си говорим за хранене, състезания, уелнес, бикини, жени, аматьори, жени, билдърки, жени, бикини състезатели. Какво ще кажеш за този състезателен период, който мина последния състезателен сезон, така да се каже? Като цяло за отбора. Като цяло за отбора, да. Говорим само за твой отбор. Да, първо ще кажа, че отборът ни с моя партньор и в живота, и в работата Венци. Имаме го вече от 4 години и подготвяме състезателки в категория бикини фитнес. Искам само да те прекъсна, само да кажа, когато те дойдат на състезание, буквално залата се изпълва, защото идват с едно... Те са около 10. Те двамата, отделно около 10 момичета, отделно около някои от момичета има придружител и залата става фул. Кантара е... Да, много е готино. И като цяло, нали, това исках да споделя, че го правим заедно, нали, не е само мой отбора. Последната година като цяло беше изключително успешна за отбора ни. Той се разширява постоянно и тази година сме завоювали може би около 20-на първи места, ако не и повече. Този сезон сме с 10 златни отличия, като в България имаме и абсолютна шампионка на републиканското. В Македония на международно състезание имаме 2 първи места за Надя и Антонина. Ще ги спомена като имена. Антонина спечели фит модел категорията, тъй като ние готвим и за нея. Надя спечели бигинър на бикини фитнес. Фит модел е категорията, която излизаш на 2 тура, веднъж с бански, веднъж с вечерен турата. Точно така. Тук ще спомена, че днес ще говоря за категория бикини фитнес в федерацията IFBB, тъй като има няколко федерации, да не станат обърквания, да няма засегнати, така да няма грешни впечатления от това, което ще разкажа. Готвим момичета за категория бикини фитнес, фит модел и тази година имахме едно момиче и на категория wellness. Това иска да те питам. Малко преди това си говорихме в предварителен разговор. Как се определят критериите за оценяване на всяка на федерация? Предполагам, сигурно ще ми говориш за IFBB, но защо има такава разлика между оценяването в IFBB, в NPC, в LABA, да речем, които са популярни тук в България? Да, има доста голяма разлика в критериите. За FBB мога да кажа, тъй като аз съм състезател много години в тази категория. Всяка година ходим на големи състезания. 2 години подред сме на европейско и може да видим от първо лице и отблизо какъв е реалният критерий за тази категория. Избират се по-фини момичета с хиксобразна форма, без да са прекалено сепарирани, без да са прекалено сухи. Тук много важна роля играе и сценичното представяне, сценичната визия. Търси се един красив финален образ, нали, с добра форма. Да не излезеш кисела на сцена. Не може да излезеш кисела на сцена. Като цяло, за NPC това, което съм виждала, ми изглежда момичетата една идея по-здрави, така по-изразена мускулатура, по-сухи. Може би това е разликата, нали, между двете федерации, както и позинга, разбира се. За лаба като цяло там няма много наблюдения, тъй като е много нова федерация и, нали, не мога да кажа на 100%. Може да кажеш това нещо, което каза преди малко за Августина. Да. Защото на мен ми е изключително интересно. Августина познавам, прекрасен състезател. Да, Августина, аз също я познавам от много време. Тя беше бикини на FBB, след това премина на NPC бикини и има много добри класирания на международна сцена. Наистина, за мен тя е пример за NPC бикини фитнес.
когато отиде на състезание сега на FBB, тъй като мисля, че в момента такава забрана няма или не се обръща внимание на това нещо. Премахнаха ограничението да се състезаваш, но това си говорихме и с Юли. Самата федерация IFBB не приема останалите състезания като състезания. Ти можеш дори да се явиш на конкурс от сорта на Мис България. Да. И отново няма да те допуснат до участие, защото си бил на някаква си сцена. Да. Ами това, че Августина е много добър състезател на NPC на бикини, много добре се класира на международна сцена, обаче за IFBB е по-здрава. Реално тя сега излезе в Македония на категория Wellness. IFBB не Wellness. на бикини. Точно така, на Wellness, и спечели прокарта. Стана първа и дадох IFBB прокарт. Така че нали, тук виждаме каква е реално разликата и затова много често идват момичета на състезания на FBB, тъй като ние сме на всички състезания и гледаме, които изглеждат чудесно, наистина страхотна форма, всичко перфектно, но излизат от критерия на IFBB за бикини. Те са си перфектни на NPC, там се класират страхотно, но е много трудно да се готвиш и за двете федерации. Това е защото критерия е различен. И като качиш мускулатура, после ходи да омазняваш за Не става, да. Ти се надграждаш, нали. Много пъти съм чувала, ами то трябва да прогресираш, нали. Трябва да надграждаш себе си, така е, но ако искаш да си бикини на FBB, има един момент, в който просто трябва да намалиш темпото и за да останеш в тази категория, както по принцип и при мен, тъй като аз съм състезател от много години и идва един момент, в който аз трябва да внимавам къде надграждам. Защото ако продължавам, ще изляза от категория. Излизаш от категория. Да. Колко интересно, не се бях замислил, че реално можеш да излезеш от категория без да искаш. Да, то реално ти може да се развиваш, нали, в про. Тъй като аз имам спечелена и про карта 2 пъти подред, но реално ходих на про състезание. Там състезателките наистина са много здрави. Аз съм натурален атлет и прецених, че е по-добре да продължа да състезавам на аматьорско ниво, защото просто не искам да надграждам до такава степен формата ми. Това вече е лично мое решение. Има момичета, които си мечтаят да стигнат до Мис Олимпия, да станат про-атлети, про-шампиони, но това изисква жертви, които аз на този етап не искам да правя. Реално не изисква жертви, изисква да правиш всичко само единствено за сцената на Олимпия. Абсолютно. Знаем, че вече повечето момичета това нещо го правят и с цел реклама, да развиват социални мрежи, така да стават популярни, което да стават треньори. Няма лошо. В крайна сметка няма лошо. Аз съм на мнение, че социалните мрежи, както изключително много пречат от сорта на това да... Ако нямаш умението да си филтрираш информацията, то със сигурност ще заблудат. Обаче е много хубаво хора, които правят нещо, да го показват това нещо, за да учат другите. И разбира се, тук идва момента на филтрирана информация. Да, но това е добрия пример. Аз много харесвам всички хора, които се занимават с спорт. В нашия отбор имаме много млади момичета. Имаме момичета, които идват на 15 години и са толкова мотивирани. И така много често слушам, нали, младите хора какви били, няма ли култура, няма ли възпитание, няма ли навици. Ами ние работим с изобщо не е с такъв тип хора. Нашите момичета наистина са много дисциплинирани, докато тяхните съученици вече ходят в дискотеки, опитват някакви неща, хранят се супер нездравословно. Те имат някаква цел, създават качества, които не може да се развие с нещо друго, освен с спорт. И така много се гордея, че те са в нашия отбор. Примерно мога да кажа Жаклин, която дойде на 15 години, след нея и Ванеса, също на 15 години. И двете са шампионки. Имаме така и други млади момичета, примерно Зори, която пък излезе един сезон и взе всичко навсякъде. Така че това е много хубаво. И тези момичета в момента са пример за младите, тъй като са на 15-16 години, нали? Те развиват TikTok, така. Да. И много се мотивират. Какво хапваш, нали? Как тренираш и споделят. Това е много хубаво. Има ли сблъсък на културите и на времената, когато виж, да речем, че някой развива TikTok, прави някакви видеа, как реагираш на това нещо? Имаше ли известно време на адаптация? Не, просто много интересно, тъй като те идват при нас и са много така скромни, притеснени, нали? И в един момент отваряш TikTok-а и там са вече друга работа, обаче... Друга планета. Това е развитието и аз се радвам, че те се адаптират към това нещо, защото ако това ще бъдат следващите посланици на това, което ние правим,
нека да си развиват социалните мрежи в тази насока, за да го предават. Тази година, доколкото разбрах, първо момиче е излязло на Wellness от вашия отбор. Да. Може да ми кажеш какви са... Също не мога да си формирам въпроса какви са основните разлики. Какви са разликите в подготовката на бикини състезателките и на Wellness състезателките? Да. Аз много се радвам, че направиха тази категория и може би оттам дойде вече настоящия критерий за бикини. По-здравите бикини на FBB вече са Wellness. Да, за това се и раздели, както се разделиха и федерациите, така се разби малко и тази категория. Реално бикини фитнес е за по-дебютиращи момичета, за по-млади тела, които няма чак толкова изразена мускулатура. Вече Wellness е малко по-здравото бикини с доста по-изразена долна част. Там се гледат бедрата, дупето, така по-широк гръб, по-масивен. Реално това е разликата визуално като критерий. В подготовката, разбира се набляга на по-тежки тренировки за долната част определено. По-голям обем, малко повече продължителност като подготовка, разбира се. И ген. Когато дойде това момиче, тя искаше да се подготвя за бикини. Но тръгнахме с тази насока, но още в началото видяхме, че тя в долната част е много набита и предположихме, че ако излезе на бикини фитнес, просто ще е много едра и обемна и заради това преценихме, че не трябва да я смачкваме. Другото, което е, защото тя имаше много мускул, ние не можем да свалим този мускул. Тя трябва да умре от глад и да я разбием от кардио и пак не се знае дали ще стане, защото не знаем как ще реагира това тяло. И в крайна сметка тя няма да преживее този период, няма да е някакво удоволствие за нея, защото тя ще бъде скапана, нашата идея не е такава. Искаме това да е хубаво преживяване. Първата подготовка да е отрепате и след това ходи да търси. Това е напълно нормално. Преди време така работеха немалка част от треньорите. Ти изморяват от едно и също хранене и ти си мислиш, че това спорт не е за тебе. Всъщност просто този треньор не разбира, че спорт е за тебе, но не знае как да постигне. Аз не смятам, че една подготовка трябва да е такова мъчение. Аз, когато се готвя за състезание, съм много крайна. Крайна от гледна точка на това, ще ям в точен час, ще тренирам в точен час. Ти знаеш докъде можеш да стигнеш. Да, защото на 1000%. се познаваш, докато тези момичета, буквално невинни момичета, които идват при тебе, според моето мнение, не е окей да ги натискаш до такава степен, че да ги смачкаш. Абсолютно. Първо това. Второ, не е нужно. Аз не казвам, че съм се тормозила и натискала, работила съм с много треньори, знам какво е глад, знам какво е да спиш на кардиото, знам какво е обаче и другото, да ти е една идея малко по-лесно, с по-адекватни програми, и възстановяване и така нататък. Така че не смятам, че това трябва да е някакво мъчение и ние се опитваме по всякакъв начин да им създадем едни приятни емоции, преживявания, да извлекат ползи от тази подготовка, тъй като създаваме една общност на едни млади хора, които имат обща цел. Защото, примерно, аз съм от малък град, аз съм от Самоков в началото, когато почнах да се подготвям. Просто там никой не го правеше това нещо. И аз бях като една луда, която само позира пред огледалото, тренира по 2 пъти на ден, носи някакви кутии и те не го приемаха. И в момента виждам, че тези момичета в училище, в компания с приятели и така нататък не го приемат това нещо. И те понякога се чудят дали това е правилно, не е ли, когато са в такава среда, и ние сме като техни закрилници, хора, които ги подкрепят и им е много приятно. Аз ги виждам, че те се мотивират и общуват си помежду си. Това е много, много готино. Каза преди малко за глада, в крайна сметка си била в игри на волята. Да. Значи... Да. Основни различия при хранене, тренировки и добавки в предсъстезателен, след състезателен и по време на състезателен период. То за момичета, за мен горе-долу. По принцип аз съм от хората, ако говоря за себе си, които спазват целогодишно режим. Тоест не излизам от форма, така да се каже. Между състезанията никога не съм правила основен период, тъй като, както казах, състезавам много години и с годините надграждах. Даже съм имала сезони, 8 сезона поред. 4 години, без да спирам, съм излизала на състезания. И никога не ми се налагало да качвам много килограми.
не съм привърженик на това извън подготовка да изглеждаш като човек, който никога не е влизал в залата, нали? Особено за бикини, както много момичета качат много килограми. Но ако говоря за себе си, храненето много не ми се различава, нали? Поясних защо. Колко килограма ти е разликата off-season, on-season? 4-5 килограма максимум, да. Като даже последния път след последното състезание държах 2 килограма отгоре сигурно 5-6 месеца. Не повече. Просто искам да изглеждам нормално и добре. Не се чувствам комфортно. Да. Разлики. Не, първо това, второ аз съм пример за хората, с които работят, тези момичета ме виждат и много често чувам, нали, еди коя си е бикини състезателка, аз не искам да изглеждам като нея, нали, то не се личи, че тя е състезателка, което не е нормално, нали, не искам да обидя никой, да критикувам никой, но това за мен не е нормално, тъй като да качиш 15-20 кг между подготовки не е нормално за мен, съжалявам. От здравословна гледна точка е проблем. Стрес за организма е то жесток. Първо това, второ, ти реално ако се готвиш пак за състезание, как ги сваляш тези килограми? С мък. Ама тебе нужда. ти е по-лесно, сигурно с тия 4-5 килограма разлика ти е по-лесно да ги свалиш отколкото. Абсолютно, защото реално аз като вляза в режим имам 12 weeks, аз съм се подготвила след Игри на волята за 6 седмици за състезание. Просто защото аз... Ама ти в Игри на волята си почна да гладуваш. Да, но нали, просто не е нужно да правиш примерно 15-20 седмици подготовка. По принцип една стандартна подготовка трябва да е 12 седмици. И реално, ако ти трябва да свалиш 20 кг, как ще стане това нещо? Аз свалям примерно 4-5 кг и то минимално кардио. Последната ми подготовка съм правила поразови тренировки, като 20 минути ми беше кардиото сутрин колело. Нали? И реално съм яла въглехидрати всеки ден, поне по 2 пъти, зареждащи дни и така нататък. Смисъл, доста храна. А когато съм извън подготовка, си хапвам отново здравословно. Даже аз не съм от хората, които обичат много въглехидрати. Примерно ориз ям само в подготовка, хапвам някакви картофи, овес, нали, от такава гледна точка. Гледам всичките ми храния да имам протеин и рядко читвам. Момичета, които не изпитваш нужда, нали? Не изпитвам, не искам, не ми е вкусно. Когато ми се яде нещо, отивам и го хапвам и знам, че нали, не съм някаква луда крайна, нали, никога няма да ям нищо, но честно казано не ми се яде. Нали. Това много хора, които ме познават, излизаме заедно, могат да го потвърдят. Момичетата обаче от отбора, те си по-малки. Те залитат. Даже не бих казала, че залитат. По-скоро това споделеното ядене. Примерно, когато бяхме на европейското, няма да забравя, ние бяхме там споделено ядене? И да си хапват заедно. Тъй като самия момент, нали, да е такъв споделен. И след европейското доста си похапнаха всички. Първо там бяхме в Испания, той е хотела, всички състезатели са в него и реално минава категорията и състезанието и всички хора виждат как хапват, нали, забавляват се и така. Но те не качват много килограми, тъй като ние не ползваме диуретици. Тоест, когато ползваш диуретик и мине състезанието и се наядеш много... Прекъсвам те само да кажа, тук става въпрос за... Не става въпрос за билков диуретик? Ние ползваме билки, да. Нали, не ползвате медицински препарати? Медицински не. Разбрах. Не. Такъв тип диуретик, да. Ще направя една вметка, ние ползваме бреза. Добавка. Да, хранителна добавка, която нали, не е забранена, тъй като момичетата не минават допинг. Всичко окей, така че не е нещо забранено. Говоря за другите медикаменти, които са диуретици. И реално, когато ти взимаш диуретик и след това прекалено много се наядеш, когато се наядеш много солено и сладко, ти спие много вода, пиеш много вода и реално качваш за няколко дни много килограми. А при тях, като го няма това нещо, реално те хапват след състезанието. Дори да са се натъпкали страшно много, защото има и такива ситуации, което е напълно нормално. Не го определям като хранително разстройство или мъчение. Дори хората, които ядяха до край много, наистина много имаме такива състезатели, пак ядоха много след самото състезание. Така че то отминава за няколко дни, след това влизат в ревърс дайет и в самата подготовка вече при всеки различно. Ревърс дайет ще рече да се захранваш известно време, да вдигаш калориите известно време. Точно така, правим няколко мръсни дни след състезанието, примерно 1, 2, 3, в зависимост нали, от човека. Дни или хранения? Хранения в дни, примерно. Всеки ден по едно хранене. Да, нещо такова. И след това минаваме на ревърс дайет, като връщаме нали, постепенно калориите и различни храни в менюто. Off-season им е доста разнообразно. Менюто мога да кажа, имат абсолютно всичко. Имат доста често читове. Нали, за да бъдеш състезател в по-продължителен аспект,
ти трябва да можеш да се запазиш психически. Психически задължително се запазиш, да можеш да отидеш на една почивка, да си хапнеш каквото искаш, да ти е приятно. Нали, много е трудно да изискаш от един човек, който е на 16, 17, 18 години да има твоите изградени навици. Няма как и не можеш да го съдиш за това, затова ние подхождаме по така много внимателно към тях и с разбиране и всяко нещо, нали, реално се случва. Ако има някакъв проблем, нали, вече виждаме, че нещата излизат извън контрол, тогава променяме програмите и така. Добавки? Така, добавките по време на самата подготовка, това, което приемам аз и това, което приемат те, са протеин на прах, изолат или според зависи човек? Според зависи от човека, но по-скоро в самата подготовка, крайната част е изолат, иначе през останалото време може и да е друг тип протеин. L-карнитин се ползва не при всеки, пак зависи в самата подготовка. Креатин извън подготовка, в смисъл между състезанията и то пак при когото се налага. БЦА и глутамин. Даже вместо БЦА понякога ползваме ЕА, в зависимост, нали, от сезона, човека и така. Дами, виждате ли за какво става въпрос? Ползват креатин и протеин не са толкова страшни тия думи. Може да влезете в профила на Ралица, да разгледате всичките и състезателки, наистина абсолютно прекрасни момичета. Има малко абстрактен въпрос. Как успявате да се справите с толкова много различия на характери и толкова много емоционални пикове и спадове? Разбира се, предполагам, че в последната седмица преди състезание телефонът ти е нон-стоп. Не е много лесно, тъй като... И затова ли вербова ивенция? Да работиш с гладни жени изобщо не е лесно, обаче те са много мотивирани. Жени. Да, и яки задължително, но те са много мотивирани. И в крайна сметка има нерви, напрежение, нали, в някакви моменти напрегнати са, тежко им е, гладни са, нали, искат да си починат малко, знаят, че няма време, нали, вече. И винаги когато дойде последния момент е най-трудно, но това пък означава, че нещата се получават. Да справяме се, не е толкова страшно. Те имат разбиране и уважение и респект към нас и предполагам, че вкъщи си им помрънкват повече, но към нас, нали, така се опитват да бъдат... По-скоро нас ни търсят за мотивация в такива моменти. Не се оплакват, а по някакъв начин си търсят мотивацията. Нали? Ние им я даваме, виждаме си често, тъй като 2 пъти в седмицата имаме тренировки с тях, кой когато може идва, тъй като идват момичета от цяла България. Наистина и нямат възможност всички да идват. Това преди състезание имате организирани 2 дни в седмицата с... Това е през цялата година. През цялата година? Да. 2 пъти в седмицата. Да, тъй като примерно другата седмица чакаме момиче, което ще дойде от Варна. И тя си го е планирала преди 1 месец, примерно, че ще пътува. Имаме състезателки от Бургас, от Стара Загора, от Плевен, от Монтана, от много места. Какво правите на тези тренировки? И шлайфате детайлите, които трябва да поработи конкретната състезателка върху даден аспект от тялото си? Първо, те идват в София, виждаме им формата с Бански, да видим докъде сме го докарали, защото снимките са снимки, на живо е различно. Снимки, да, това също е. Имайте предвид, че на живо, гледайки един състезател, е много по-различен от снимките. В повече случаи, ако състезателят е добър, то на живо е много по-добре. Буквално кожата му прозира, виждат се много детайли и така. Абсолютно да. Това е първото нещо. След това тренираме заедно, за да видим има ли грешка някъде, нещо трябва ли да се промени спрямо, нали, тренировките. И последното, което за мен е изключително важно, когато се виждаме, е да правим позинг тренировка. И то не е само да позираме аз с едно момиче, ние правим като цяло състезание. Нали, всички се нареждат, една по една излизат, правим сравнително позиране, обяснявам какво се случва на самото състезание. Тоест, дори дебютант, който за първи път отива на сцена, той знае какво трябва да направи, къде трябва да застане, кога трябва да слезе от сцената, как трябва да гледа, дори къде, какво и така нататък. Нали, всичко е изпипано, защото за мен това е, да не кажа, повече от 50% важно. Сигурно прави впечатление, ако даден състезател знае къде се намира на сцената. Сигурно прави впечатление с какъв начин дори стъпва по сцената. Ако е уверена
въпросната дама, то действително повече от 50%. Видиш ли един състезател, че е уверен, Да. теб ти е ясно, че си се свърши работа. Нещо, което, нали, за позинга има момичета, които имат жестока форма. Обаче не може, примерно, да си отворят гърба. Да, и реално то се търси хиксообразна форма. Широкия гръб, малката талия. И ти като не можеш да го направиш това нещо, не става. И когато не се тренира, много хора го пренебрегват позинга. Наистина много хора, а то е много важен. Напоследък беше по-зле, сега малко са започнали пак много хора го пренебрегват, но са започнали да работят върху това нещо. Какви са основните разлики при работа с нормални хора, които не се състезават и състезатели? Много големи са там. Вече нормалните хора, подходът е съвсем различен, режимът е съвсем различен. Аз изготвям програми и работя с хора при някои еднократно, при други на коучинг, всеки с различна цел. Те също са много мотивирани. Аз имам клиенти, които имат страхотни трансформации, но там една идея е малко по-лежерно. Нали, тук фокуса не е крайна цел. Фокуса е да създадем навици, които да работят в бъдеще. Нали. Аз съм сигурна, че няма нито един човек, или може би има, но са някакви много малки изключения, които си спазват на 100% всичко. Говоря за обикновени хора, които просто искат да спазват някакъв режим, за да изглеждат по-добре. Това е, докато състезателите трябва на всяка цена да спазват всичко. Защото при състезателите, ако не се спазвали, нещо си личи. Така е, да, но според мен хората вече наистина търсят начин да са здрави, да изглеждат по-добре, да се чувстват добре, защото живеем в много забързан свят. И наистина имам хора, които те искат да са в залата, да разпуснат психически, да знаят, че правят нещо за себе си, което е супер. Спорта е здраве, никой не е казал, че всички трябва да са много слаби, че всички трябва да имат изразена мускулатура, плочки, нали, като сложат бански, всички да казват вау по тях, като ги видят. Хората трябва да го правят и за здраве, нали, това да е основния фактор. И от тази гледна точка така много подходи съм намерила, така че хората се чувстват добре. Нали, вече в режимите има опции да се хранят навън в заведения. Имам клиенти, които всеки ден се хранят в заведения и то не е толкова трудно, нали, да си вземеш нещо нормално в заведение. Така че това е разликата. Много по-лесно е. Това съм запознат, че напоследък при изискванията за изготвяне на режим има хора, които споделят, че се хранят само единствено вън. Да. Как подхождаш в тази ситуация? Много е лесно. Примерно, тук говорим за по-скоро обяд и вечеря, нали, междинно хранене. Закуските повечето хора си правят. Моите клиентки обичат много сладки закуски. Давам всякакви опции за там торти, палчинки, мафини, кексове, овесени каши, някакви други каши, нали, такива неща. Всички си обичат много закуската. Много се радвам, че успявам да възпитавам това хората да закусват, тъй като най-голямата грешка масова грешка е сутрин да се стане 2-3 кафета, 5-6 цигари, да закусваме в 3 часа и така нататък. Така че това е първото нещо, с което така много се гордея. Вече за обяд и за вечеря, какво да кажа, комбинация протеин, въглехидрат, мазнина, фибри. Има хора, които не им се яде на обяд въглехидрат, както примерно съм аз. Не го налагам. Или обратното. Чувстваш се ленива след това ли? Не знам, не ми се яде. Не обичам толкова въглехидрат. Предпочитам една голяма сочна салата с някакъв протеин, отколкото да ям ориз, примерно. Нали, не, че само ориза е. Извинявай, казва някакъв протеин. Не си представете протеин на прах. Това е месо. Да, протеин, месо, на риба. Аз обичам много тофу, морски дарове, яйца, нали, извара, котич, сирене, всякакви такива неща, нали. Както и за въглехидрати, аз споменах няколко пъти ориза. Има и други въглехидрати. От време, примерно, когато съм на заведение, си поръчам салата с киноа и така нататък. Нали, някакви нормални храни. Цяло си оставя въглехидрата назад. Така не го обичам. Закуската слагам, плодове хапвам доста, конкретно. Кога консумираш въглехидрат? Закуската и около тренировка? Сутрин, да, и около тренировката. Да. Така с хапването, но реално, когато отидеш в едно заведение, винаги можеш да си поръчаш месо, риба, нали, дори някакъв омлет. Всичко има. Не знам защо на хората им е толкова трудно, не знам какви режими им изготвят, но аз когато изготвям режим, имам много опции. Аз примерно слагам салата капрезе, салата бурата, нали, неща, които когато излезеш дори на среща, на вечеря и така нататък, да можеш да седнеш и да си поръчаш в заведението като нормален човек и да се чувстваш добре. А не да ангажираш другия човек с претенциите си. Не.
Как измисли дисциплината фитнес аеробика и от кои спортове черпиш вдъхновение за упражненията, които се изпълняват? Аз започнах с фитнес аеробиката. Това беше старта на моето ново начало, тъй като аз съм завършила журналистика, занимавала съм се с това нещо. След това работих в застрахователната сфера. Колко време си била журналист? 2 години. 2 години. Тогава ли разбра, че не е твоето? Да, просто... защо? Не знам, аз много исках да се занимавам с това нещо. Ми е интересно, обичам да говоря, да се интересувам, нали, да задавам въпроси като цяло, нали, да се информирам. Но най-големият проблем ми беше, че сутрин като станех, аз много си харесвах работата, обаче нямах търпение да се прибера, да отида в залата и да се готвя за състезание. С 2 думи имало по-голяма любов, която те е чакала. Точно така, и беше ми много трудно да взема решението, тъй като исках много да го работя това нещо. Бях си го казала от 7 клас, че аз ще стана журналист и в един момент да се отметна, но вече започнах да получавам, нали, така отстрани от познати, защо не се занимаваш с това нещо. Много хора имат интерес. Аз започнах, докато бях журналист, се готвях за състезания. Отделно от това водех тренировки, изготвях режими. Тогава започнах, нали, сигурно не са били най-добрите режими на света, но постепенно, нали, стартирах от тогава. Да, и ми стана много трудно в един момент. И работех в един офис, няма да забравя. Един ден излязох, разплаках се, много, много така емоционално ми беше. И видях една приятелка на майка ми, която ме видя на улицата и ми каза: момиче, направи нещо за нас. Бях в Самоков тогава. Ще дойде много хора при теб. Просто направи нещо. И казах край. След 1 седмица пуснах във Фейсбук, че пускам групови тренировки. Кръстих ги фитнес аеробика. Това не е дисциплина, която, нали, я има. Аз така си го кръстих. И за един ден записах 3 групи по 15 човека. И аз не можех да повярвам. Паралелно си се готвях вече за състезания, откъснах се от всичко и направо започнах нов живот. Наистина за мен това беше един преломен момент, в който... Ценно остави ремаркето. Да, оставих. Много ми се искаше да го правя, но не може, когато си по-добър в нещо друго. И хората ми го казаха. Аз не съм решила, нали, както много хора решават, аз ще занимавам с това. И хората ме караха да го правя, нали. И започнах. Фитнес аеробика водих такива тренировки 5 години, мисля. Водех ги в Самоков само, но се преместих да живея в София, тъй като се срещнах с Венти вече, започнахме да живеем заедно и ми стана трудно. В момента фитнес аеробиката и оставих на сестра ми, която продължи да я води. Тя вече си я разви, води и пилатес и така нататък. Но реално идеята за фитнес аеробиката беше да направя комбинация от силови кардиотренировки, т.е. структурата беше такава. 10 минути загряване тип кардио, бягане, jumping jacks, катерач, скачане на въже и така нататък. Ползвах само гирички от по 1 килограм. След това имах една същинска част, която беше тип, примерно, половин час по 1 минута, 10 упражнения, 3 пъти ги се повтаря. Примерно, нали. Имала съм и други комбинации, после, защото съм ходила малко на кросфит с Венци. Оттам пък си взех някакви идеи за самата структура на тренировката и така си вкарвах някакви упражнения. Но реално, нали, горе-долу аз съм си ги измислила. Имах един период, в който водех едно предаване по една телевизия. Да, и там снимах едни видеа, които те се въртяха доста дълго време. От 3-4 години се въртяха. И те са взаимствани от други видеа и реално и оттам си взех много идеи. И така стана. Но и това нещо го оставих. Просто се радвам, че се научих да оставям нещата, които вече почват да ми тежат зад мен и да продължавам напред. Или си се изчерпала, дала си всичко възможно за тях. Абсолютно, но мога да кажа, че тези групови тренировки за мен бяха най-хубавото място, на което се чувствах най-добре, тъй като просто отивам в залата, идват жени, които само в малък град, ние си се познаваме, аз тези момичета още си ги обичам и до ден днешен. Всеки идва, нали, супер зареден. Знаеш, че тези хора идват от работа, те нямат друго развлечение днес, после всеки ще се прибере и почва да чисти, да готви, нали, да си оправя децата. И да си те бъде нормален супер човек. Позитивни, да. И ми беше много готино. Чувствах се много полезна, нали, за тях. И отделно вече те ме питаха супер много въпроси, нали, за здравословно хранене, за други тренировки. И аз четях непрекъснато. Аз съм завършила и НСА. В момента карам физическо възпитание и спорт.
Ние сме колеги. Да, така ли? Да. Супер. И в момента карам и курс по нутрициология. Като цяло дипломната ми работа е писана с доцент Панайотов, който е светил в бодибилдинга, в културизма и така нататък. Та от него доста неща, нали, съм си взела и като материали и просто през цялото време надграждах знанията си. До ден днешен продължавам да го правя, нали, защото смятам, че човек винаги има какво да научи повече и повече. Така, гордо. Просто едно постоянно гледане напред и смятам, че момичета тогава може би ме мотивираха да продължа да правя това, което правя, но да го надграждам, защото виждах интереси, че те ми имат доверие. В един момент дойде това, че аз казвам нещо, те всички го правят, нали? Те го смятат за нещо наистина много ценно и важно. Да, така. Това е много, много приятно. Аз съм забелязал, че в по-малките населени места хората някакси повече се подкрепят. Да, много. И се подкрепят и наистина, ние правихме събирания от време на време. То, нали, тренировки. Ами, много хубаво сме си изкарали. Аз мога да кажа, че това са ми най-готините събирания с хора, както с тях. Наистина много сплотени, много са сериозни, отговорни. Имам жени, които никога не са тренирали в живота си и започнаха да идват при мен. И след това, сега като ги гледам, първо, че изглеждат чудесно. Второ, примерно те имат при мен 2 пъти в седмицата. Имаше други групови тренировки в залата, в която водех. Те започнаха да ходят всеки ден на тренировка някъде, където и да е. И създадоха такава култура, че просто за тях тренировката е вече част от ежедневието, с което много се гордея, наистина. Това не би се случило без да осъзнаят как се чувстват в собствената си кожа, което е, може би, най-ценното нещо, най-ценното следствие от тренировките. Абсолютно така е. Значи въпросът е, работиш и с деца и тинейджери, но с тинейджери се разбрахме, че работиш. Работиш и с деца и тинейджери. Как се различава работата с тях от работата с възрасти? Вече с децата. Да, ами с деца работя, по препоръка на родител обаче, тъй като дори и състезателите, когато си правим срещи, стартираме подготовка, ние винаги държим да дойде родител, защото, нали, нямат ли 18 години, това трябва, нали, подкрепата от родителите е много важно, тяхното одобрение. Изготвила съм режими на деца, примерно 10-11, нали, по-малки не. Нали, тъй като вече тук, ако си по-малко дете имаш проблем от гледна точка на затлъстяване, проблема е в родителите, според мен. Нали, не е в детето. Но по-големи дечицата, при тях съм работила, като, нали, постоянно се консултирам с родител. Там е много, много трябва да се внимава. Няма крайности. Просто има леки ограничения на конкретни храни. В курса, който карам в момента, той е по нутрициология и това се казва, нали, ние трябва да даваме насоки на хората какво да изключват от менюто си, а не какво трябва да ядат задължително, нали. Не трябва да работим с хора, които имат здравословни проблеми. Тоест, едно дете, ако има затлъстяване, да, аз ще му дам насоки, но аз не мога да му изготвя меню, първо няма да го спазва. С макроси, нали, да му дам белтъчини, въглехидрати, мазнини, калории, това е абсурдно. Такова дете трябва да се заведе първо на лекар, за да му се направят всички изследвания и лекарят да му назначи лечение, защото ние сме хора, които изготвят режими. Аз не мога да повярвам, че в нашата сфера има хора, които разчитат изследвания, нали, аз разчитам изследвания, но ти да даваш лечение на някой без да си доктор, това не е нормално за мен. Така че когато работиш с човек, който има някакви проблеми, трябва да го изпратиш на конкретния доктор. Не трябва да се правим на много великите, на най-разбиращи и така нататък. Тази стъпка. Абсолютно, да. Така че по-скоро са ме търсили деца, които имат такъв проблем и аз съм работила от гледна точка на това да изключим дадени храни и да се отиде детето на конкретни лекари, да се работи с психолог, да се запише на спорт. Неща, които, нали, са логични по принцип. В тази връзка въпрос от Инстаграм. Добавки като протеин на прах, креатин и така нататък вредни ли са за деца, дори и да спортуват? 12 плюс деца, скоби 12 плюс години. Дори да спортуват. Честно да кажа, 12 години аз пред протеин няма да препоръчам. Като цяло, когато изготвям режими на по-малки, под 18, изключвам състезателите ни, нали? Протеин, примерно на прах, не казвам, че е вреден. Той не е вреден, но ако човек мисли да изяде днеска 3 протеинови вафли, вместо да изяде 2 паржоли, нали,
разликата е много голяма. Да. Затова предпочитам протеина да се набави от храната, тъй като тялото в този период се развива и нали, протеина на прах си има неговите белтъчини, обаче пържолата си има витамините. Нали, и не само месото, рибата, омега-3 и така нататък. Не може протеина да се замества само с протеин на прах, защото когато кажеш на един човек, да, това е окей, той казва, аз супер, аз няма да ям риба, защо да ям яйца сега, ще си сложа един протеин. То от тази гледна точка гледам да не препоръчам протеин на по-малки момичета. Омега-3 мултивитамини. О, да. Значи това много обаче се прави с изследвания. Като цяло на хората, с които работя, препоръчвам да се взимат мултивитамини. Нали, като цяло, омега-3 също, особено за хора, които не консумират риба, примерно, задължително омега. Иначе вече някакви по-специфични витамини се приемат само при дефицит. Това е. Много ми се иска да обърнем внимание на дамите, които ни гледат и слушат в момента и които си мислят, че влизайки в залата ти моментално ставаш 120 кг с преса или пък когато им направиш режим да си казват, аз не искам да приличам на теб, ти няма да приличаш на мене след 3 месеца. Да, много често ми се случва. Търсиме клиент. Аз искам само да кача в дупето и да имам прес. Какво е това? Аз не мога да си сложа името под такава програма. Аз не искам да правя горна чаш, не искам да ставам много здрава. И постоянно обяснявам, че тялото трябва да се тренира цялото. Нали? Ти няма как да станеш огромна, с много мускули, с големи бедра. Първо, ако генетично не си предразположен. Второ, ако си начинаеш. Защото ти когато ставаш по-напреднал и по-напреднал, сам ще виждаш нещата как вървят и вече тогава може да имаш реална преценка. Но когато си начинаеш, няма как, нали, да станат така нещата. Не знам защо хората си мислят, че става толкова лесно. Ако ставаше толкова лесно, всички щяха да са бодибилдери. Да. Аз тренирам от дете. Аз съм от 3 годишна по балет почнах. След това съм тренирала супер много спортове. И въпреки това, когато започнах, нали, първите подготовки, имало по какво да работя, нали. То не става и така. Тренираме 3 месеца и имаме, нали, големи мускули. Няма как да стане това. Добре, важно е, защото дамите се страхуват от това нещо. Те страхуват се да влязат в залата, страхуват се да чуят добавки от сорта на креатин и протеин, страхуват се от изключително много неща и се страхуват това просто да започнат да тренират. И пак мога да обърна внимание, влезте в профила на Ралица, вижте за какви дами става въпрос. Те взимат тези изключително опасни в кавички добавки и изглеждат по този начин. Добре, отново един абстрактен, леко семейен въпрос. Какво цари във вашето семейство, когато има подготовка? Отношенията между вас как са? Нашите отношения са супер, тъй като Венци е състезател, аз съм била състезателка, нали, не била, то реално и двамата сме състезатели, които в момента са в почивка. Минали сме през това нещо. В началото, може би, когато имахме първите момичета, беше по-така. Аз много се притеснявам. Супер много се вълнувам. Наистина, за нас това не е просто начин да се прехранваме. Всеки си модел на работа. Нали, не ни основното нещо това нещо. Просто ни липсваше и на двамата сцената. Липсваха ни емоциите около състезанията и просто в момента ги изживяваме пак. Аз много искам тези момичета да успяват заради самите тях, за да са те доволни. И преди състезание съм много напрегната. Нали? Има моменти, в които много така, може би аз напрягам повече. Той е човек, който балансира. Той е убеден в това, което сме направили, но то предполагаме нормално. Нали? Ние жените винаги сме така една идея малко по-във въздуха, така гледаме си през розовите очила, докато той е по-стъпил на земята и има баланс. Нали? Не се караме, няма напрежение. Ние даже дори нямаме някакви спорове от гледна точка на подготовка и така нататък с тях. Мисля, че всичко е окей. Допитваш ли се за него, когато изготвяш някой режим? О, да, постоянно се допитвам. И аз до него обсъждаме някакви неща. Било то дали става въпрос за клиент. Аз дори за себе си го питам нон-стоп някакви неща, нали, когато гледам, чета постоянно, нали, пак казвам, ние
постоянно следим новите тенденции, така да се каже, тъй като, както знаем, постоянно излизат нови и нови неща, едно се отрича, пък ново идва на мода и така нататък. Да обсъждаме, пробваме всичко върху себе си, с момичетата, нали. Каза преди малко за това, че сцената ви липсва. Може би изпуснах въпроса в началото, който ми е любим към всички треньори, които са били преди това състезатели. Каква е разликата в тръпката между това да стъпиш на сцена и да си пред сцената, когато твой състезател е там? Ами, вълнението... И коя победа е по-сладка? Това не знам. Но, примерно, когато аз излизам на сцена, аз не се притеснявам чак толкова много. Нямам такова вълнение, просто защото аз знам, че съм си свършила работата. И каквото стане, нали? Докато сега на последното състезание, не на последното, на първото състезание в сезона, мисля, че беше, или в Карлово, няма значение, когато излезе първата категория и Ванеса излезе, сърцето ми така започна да бие, разтреперих се цялата и се почувствах много странно. Такова нещо никога не съм изживявала. Много адреналин имаше в мен. И мога да кажа, че това усещане наистина беше много силно. Но пък и когато съм на сцена, не знам, това ми е давало, може би един от най-хубавите моменти като съм излизала на сцена. Наистина уникално и не мога да го сравня. Не мога да кажа кое е по-силно и по-хубаво. Със сигурност победата като треньор, нали, защото примерно нашите момичета отиват на състезание и когато примерно 2 момичета, 3 момичета, нали, вземат първо място и ти просто осъзнаваш, че ти си направил нещо наистина хубаво за тези хора. Изпълва се с гордост, с наслада, те са щастливи, в смисъл, ние ги гледаме измъчени, нали, емоционални преди състезанието, притеснени. В един момент просто всичко това отпада и, нали, ти му казваш на човек отсреща, страхотен си, ще се справиш много добре. Миналата пролет, тази пролет, няма да забравя Жаклин, която дебютира на сцена. Тя плака много пъти преди сцена, като слезе от сцената. А ние виждаме, че тя трябва да е първа, нали? Но сега ние не можем да кажем, ти сигурно си първа, защото има ни хора, които отпред пишат и те могат да напишат всичко. При което идва класирането. Тя е на 15 години все още. И казват там трето, второ и казват, че тя е първа и тя направо не можа да повярва. И като знам през какви емоции минахме преди това, колко пъти трябваше да я дигнем, за да може тя да си повярва и после какво облегчение беше за нас. Просто това първо място, не знам, много е силно като изживяване. Облегчението от кое идва? От победата, от добре свършената работа или от сигурността, че работата, която сте свършили с дадения човек, е правилна за него? На първо място облегчение, че тя е доволна, защото това са ни тинейджери, които е много трудно да им обясниш някои неща. Не тинейджери, момичета тинейджери. Момичета тинейджери. Това на първо място. На второ вече е това, че сме си свършили работата, защото в началото може би имахме съмнение, нали, то е нормално, когато започваш, но вече когато ходиш на състезания навън, тъй като ние не ги гледаме на телевизора. Нали, аз сега скоро гледах Arnold Classic на FBB на телевизора, ми не е същото като на живо, защото на телевизора ти изглеждат много по-различно от тези момичета и ние знаем какво трябва да излезе на тази сцена, нали? И е много по-различно и удовлетворението, че сме успяли да постигнем това, което сме искали, защото ти си го визуализираш, обаче не винаги става така. И не знаеш човек отсреща дали изпълнява всичко, защото има състезатели, които са много дисциплинирани, правят всичко и нещата се получават. Има такива, които правят компромиси и накрая, нали, има и компромисна форма. Какво би казала на дамите, които се чудат дали да се състезават, дали да дебютират на сцена? Трябва да го искат наистина силно, защото това нещо не може да се прави паралелно с много други неща. Хубаво е да се отдадеш. Зависи какъв тип човек си. Сега, ако ти си някакъв крайен човек, който е свикнал да постига абсолютно всичко в живота си и когато е казал, аз ще стана шампион, става. Има такива хора, много им се кефя. Браво. Тогава обаче оставяш всичко на заден план и това е фокуса. Няколко месеца ти живееш за това нещо. Ако е човек, който просто да види
докъде може да стигне, с формат, който обича да тренира, да се храни здравословно, иска да научи нещо ново, иска да види максималната форма, която иска, нали, да постигне. Може да опита, но тогава не трябва, нали, няма, нали, аз казвам такъв човек, който няма да бъде краен, както предходния пример, който дадох. Трябва, нали, да очаква, че дори класирането не е такова, каквото изисква един треньор. Нали. Просто трябва да си изживее момента, да се наслади и да си вземе плюсовете от това нещо, без значение дали ще се класира първи, втори, трети, четвърти или пети, защото има и такива хора. Ние работим с момичета, които искат просто да пробват. Има момичета, които идват и казват, искам да съм шампионка. Нали. Подхода към двата варианта е един и същ, но обратната връзка вече е различна. Нали. Ти виждаш кой работи повече и кой не е толкова. Има и такива хора, които го правят с цел, примерно, да станат треньори, да си развиват социалните мрежи, да си имат снимки във форма и така нататък. За тях класирането не е чак толкова важно. Също го правят просто за да извлекат нещо за себе си. Така че всеки индивидуално трябва да прецени защо иска да го направи. Аз съм окей с всеки един вариант, тъй като това е спорт и е много хубав и е хубаво да се развива. Нека да избере правилната федерация, дали да е FBB, дали да е NPC, дали да е LABA. Просто трябва да знае, че критерия на трите места се различава по някакъв начин и това, ако иска да е най-добър в едната, на другата няма да бъде най-добър. Аз в началото, нали, казах, че понякога, когато дойдат на NPC състезатели в IFBB, говоря за бикините, нали, остават недоволни, ама то е обратното. Нали, сега, ако нашите момичета, които са по-фини, отидат на състезание на NPC, логично е, че няма да са първи. Нали? И ние не може да се сърдим, защото знаем, че те няма да отговарят на този критерий. Така че да намерят тяхното място и така, и да уважават другите. Защото много често в нашата сфера, ние с Венци много пъти сме си говорили, той така има едно изречение, много често казва, ние сме 50 човека, които занимават с това нещо в тази сфера и постоянно се плюем и хейтим и обиждаме и настройваме. Това не трябва да е така. Просто трябва да има подкрепа, всеки трябва да гледа себе си. И... Хляб има за всеки генерално. Абсолютно. Аз не мога да разбера защо така хората правят и коментират. Особено между двете федерации има много големи конфликти. Това е напълно излишно. Абсолютно го заявявам това нещо. Не знам защо. С трите участия на представителите на федерациите тук, идеята ми беше всеки да може да направи свой информиран избор. Честно казано, и на мен ми е изключително нелогично да има пререкания и търкания между хора с еднакви интереси. Това малко ми е странно. Абсолютно. И това да се сравнява кое е по-добре, къде е по-добре, ама кое е по-силно, няма значение. Всеки успех е успех. Всяка победа е победа. Това е, нали, смисъл. Не знам, не го разбирам това нещо. Аз също гледах видеята с представителите на трите федерации. Бях много адекватно, разказаха и обясниха нещата. И смятам, че нямаше такива, нали, заяжданици. Нямаше, защото умишлено да го направих. Първо ги заснехме тук и след това ги публикувахме. За да не се знае, да речем, че един е гостувал, какво е говорил, да има някакви пререкания. Просто ми се искаше да е искрено лично от гледната точка на хората. Да. Без да има задни мисли. Абсолютно. Ние, по принцип, нашия отбор състезават момичетата в IFBB, защото и аз и Венци сме състезавали на тази федерация. Когато ние състезавахме, нямаше две федерации. Тогава беше една. И просто ние решихме да продължим там и момичетата ни също състезават там. Това е, нали. Не защото сме казали, че другите не съществуват, не стават и така нататък. Това е личен избор. Всеки има правото, нали, да избира. Предполагам, мъжете искат да отидат на Мистер Олимпия, нали. Това е крайна цел. Пък на FBB да ходят на европейско, на световно. Всеки си има, нали, някакво желание и всеки има право да си го постигне, където иска. Да. За финал, какво ще кажеш на хората, които не гледат и слушат? Какво да им кажа? Да се информират от правилните източници, да си подбират информацията, тъй като вече има страшно много информация. На дамите бих казала да не бъдат крайни и прекалено взискателни към себе си, тъй като много често ми се случва
да виждам клиент, който има много добри резултати, той постоянно да се опреква. Напротив, трябва да сме така благодарни, да отразяваме всеки един успех и всеки един позитивизъм, който нали, имаме в ежедневието и това, което сме успяли да постигнем, да се хранят здравословно, да тренират по-често и да не изпадат в крайности, защото за мен крайностите са това, което спира процеса и това, което ни кара да се отказваме по някакъв начин, да вървим по правилния път. Забравя да те питам, в вашия отбор има ли място в момента? Да, ние сме отворени за абсолютно всеки, който желая да се опита да бъде състезател. Свързват се с вас на твой Инстаграм? Да, на мой Инстаграм, на Венци на Инстаграм имаме и на отбора Инстаграм, VR Pro Team, така че който има желание, винаги може да ни намери. Да, активни сме. Ще пуснем и трите със сигурност. Благодаря много. Това беше от този епизод номер 26. За следващия епизод отново сме с две дами, за да отговоря на всички критици. Шегувам се, разбира се. Това беше от нас. Чао!